гения беше тази, дето мъжа и я беше убил в куфари, нали? Беше някакво... Апелативният съд в София зверство. Те гледа днес делото за убийството на Евгения Владимирова. На 25 юни 2024 съда отложи делото. Причината бе, че е назначена в предходното заседание медицинска експертиза, която все още не е готова. През април 2024 се проведе първо заседание по делото, което вече тече на втора инстанция, след като Софийския градски съд осъди на доживотен затвор съпруга на жертвата, Орлин Владимиров и него. Да, ние гледахме за това, дето в куфари е ужас. Неговия баща Пламен. Присъдата обаче бе обжалвана. Сега има назначена нова експертиза, която трябва да установи механизма на убийството и причините за смъртта на Евгения. Нейното тяло беше открито в куфар край Перник след едномесечно издирване в края на 2021 година. Обвиняеми за убийството са съпругът и Орлин, който тогава опита да заблуди разследването. Журналистите даваше интервюта, симулираше, че е много разстроен съпруг. Обвиняваме и неговия баща, който според разследващите е помогнал в укриването на следите на престъплението. Днес близките на жертвата отново са пред съда. Как в куфър? В куфър? В куфър? Обжалва се присъдата. Заеди. За какво настояват те? Отиваме към Татяна Йорданова. Здравей. Добро утро, Таня. Паднало в телефона. Здравейте, да. Три години след това зловещо убийство, можем да кажем, че все още продължава битката за справедливост на близките на Евгения. Както и вие казахте, миналата година Софийски градски съд определи доживотна присъда и за Орлин Владимиров. Правилно. Абсолютно правилно. За неговия баща Пламен Владимиров. Само, че сега Пламен Владимиров, бащата е на свобода срещу 5000 лева гаранция. Пламен Владимиров, бащата е на свобода срещу 5000 лева гаранция. Освен това, както и вие казахте, чака се повторна експертиза, която да установи каква точно е причината за смъртта, тъй като претенцията на обвиняемите е, че Евгения е паднала, ударила е главата си в кухненски шкаф и това е причинило смъртта й. Сега за това ще поговорим с родителите на Евгения, Капка Чорбанова и Андрей Чорбанов. Добро утро! Ките хора. Има и организиран протест. Всички хора зад вас ви подкрепят. Кажете, какво е основното ви притеснение за днешния ден? Ами аз първо да кажа добро утро на зрителите на Нова телевизия. Искам да припомна случая, защото другата седмица в неделя, точно 3 години откакто тя е убита. Това е едно брутално убийство. Удушена е вкъщи от съпруга си. След това е умотана главата и с 4 пласта кухненско фолио. Нали се сещате, че тя сама не може да си умотае главата, след като вече е убита. Натъпкана е в един куфар и на помощ се притекал баща му, който товарят куфара в неговия джип и бащата го изхвърля в Пернишкото хвостохранилище. Искам да кажа на всички родители, да знаете, просто човек не знае на кого си дава детето. Ужасяваща работа. Перфектното държание към нас, убиеца с висше образование, работещ в международна фирма, с 5-6 хиляди лева заплата, тих, спокоен, няма да дойде да каже имаме проблеми, нито той, нито бащата. Направо се убива. Няма 6-5 тук. Имаше информация, че след... Батнице, какви ужасяващи работи се случват. Самото убийстване, след като той успява да скрие трупа и в куфар и да го пусне във водоема край Перник, всъщност той идва на вечеря у вас. Да, така е. Два пъти идва на вечеря у нас след убийството, сяда на масата. Имаше ли нещо подозрително тогава в държанието му, когато питахте къде е Евгения? Единственото подозрително в държанието беше, когато казахме, че искаме да застане на детектор на лъжата и той отказа. И от тогава ние започнахме да се съмняваме. Благодаря на полицията, че след едномесечно търсене от наша и от тяхна страна успяхме да я намерим, защото той се гласил да избяга с детето в чужбина. Алмата и детенце ли имат? Все пак полицията си свърши работа, поне да знаем къде е трупа на детето ни, а не да си мислим, че тя и да я изкарат не е виновна, че си е зарязала детето. Сега опасенията ни са това, че се иска втора експертиза, която вече е направена. Днеска ще се гледа в съда
И, той най-вероятно ще да премине детектора, вероятно да. Естествено, ние като родители се притесняваме какво ще бъде становището на съдиите. Защото неговите адвокати искат да изкарат, че тя е паднала върху един шкаф. И... Бах ти изрода да го унищожат в затвора. И ударила главата в първата експертиза и аутопсията на трупа. Тя въобще няма нараняване отзад на шията. Нейните наранявания са отпред на шията с отпечатъци на пръстите му, където е душил. Да. Как гледате на изречението, което Орлин Владимиров казва и предсъди? Аз никога не съм искал това да се случи. О, не. Той си го е намислил целенасочено, защото 13-я е датата на тяхната сватба. За мен дори си е избирал дата. Как ще коментирате и това, че неговия баща, който всъщност е съучастник в укриването на трупа, не знаем дали и преди това в планирането на това как да се случи убийството, как ще коментирате това, че той срещу 5000 лева в момента мярката му за неотклонение е такава, че той е на свобода? Възмутително. Това е възмутително. Осъден на доживотен затвор, да се разхожда на свобода сред... Кие човечец, направо не мога повярвам. Обществото. Това е просто възмутително. И друго искам да кажа. Това е планирано убийство. Сутринта убиеца е ходил в Перник заедно с баща си да огледат мястото, което да изхвърват. Така че това е абсолютно планирано убийство. Един от аргументите обаче за пускането на свобода на бащата е, че той е с чисто съдебно минало и в много лошо здравословно състояние. Това как ще кажа? Ами мъжа ми също не е в добро здравословно състояние. То остава след това да са в добро здравословно състояние. Състояние, така че това не е оправдание да бъде пуснат на свобода. В момента кой се грижи за детенцето? В момента... Сина ни... в момента е настойник на внука ни и го отглежда в неговото семейство. Какво има нужда това дете? Нужда има от майка, преди всичко. Но, за съжаление, я загубихме. Да поговорим още малко и за проф. Познавам един човек, дето майка му е убила баща му. И е много, много, много страшна работа. Няма примирение с това. Била на Орлин, вие казвате, той имаше две лица. Дъщеря ви Евгения някога споделяла ли е, че той е проявявал второто, това по-лошото, по-страшно? Не. Той е абсолютен артист. Той се умял да скрие това второ лице от нея, от нас, от приятелите си. Сега като се върнем назад, е имало някакви знаци, но ще ми ги пропуснали, съжаление. Успявате ли да си размените нещо, някоя дума в съдебна зала, дори с него, с баща му? Не, те мълчат. Държанието им не показва никакво съжаление за случилото си. И това, че искат да се спасат и измислят разни варианти тяхните... Желанието е единствено да излезнат колкото се може по-скоро на свобода. И да са сред... Обществото, сред хората. Но може да убие и следващата си жена. Няма гаранции като излезне. Той си е тих психопат. Да. Тих и умен, така е квалифициран. Да. И последно, финално, какво разбрахте вие за тези 3 години за българското правосъдие? Еми до тук аз лошо не мога да кажа. Нито за полицията, нито за съдиите. С надежда. Все пак е доживотен затвор, но нашето желание на цялото ни семейство е доживотен затвор без право на замяна и за двамата. Защото бащата, ако е знаел, могъл е да дойде до вкъщи и да каже, бе, вижте, те имат някакви проблеми, да си приберем детето. Благодаря ви, да, продължава и днес тази 3-годишна битка за справедливост. Ще видим какво ще бъде решението на апелативния съд. Благодарим на Татяна Йорданова и следим... Какви ужасяващи неща се случват по света.